Украинските власти използват ЮНЕСКО за политически цели, прокарвайки свои решения в тази организация. Това заяви външният министр на Русия Сергей Лавров на общото събрание на комисията на Руската Федерация за ЮНЕСКО, цитиран от РИАФан. При това украинските резолюции в ЮНЕСКО нямат нищо общо с реалността, почерта Лавров. Голяма тревога буди прокарването в ръководните органи на организацията резолюции за Крим, измислени от Киев. Те нямат нищо общо с реалната ситуация на полуострова, отбеляза Сергей Лавров. Министърът подчерта, че в последно време международната организация често се използва за разчистване на сметки с неугодните държави. Той припомни как по-рано, по подобен начин, някои страни използваха международни спортни структури, за да разпалват антидопингови скандали около руските спортисти. Следва да се отбележи, че по-рано Киев поиска в Крим да бъде направено проучване дали на полуострова се спазват правата на човека. Тезата, че правата на жителите на Крим и кримските татари уж се нарушават, често звучи от украинските трибуни. Но нито чуждестранни политици, нито украински журналисти са забелязали какъвто и да е натиск върху местното население. Припомняме, че полуостров Крим се присъедини към състава на Руската федерация в резултат на доброволен референдум през март 2014 година. Президентът Путин многократно е заявявал, че това решение на жителите на полуострова е окончателно и не подлежи на обсъждане, а всеки опит да се успори е покушение върху правото на народа на самоопределение. От 2014 година до днес Крим са посетили делегации от Съединените щати, Франция, Германия, Италия, Холандия, Япония, Естония, Сърбия, България и други страни. Всеки път Украинското Министерство на външните работи отправяше ноти на протест с настояване всички визити на Руския полуостров да бъдат съгласувани с Киев.